група, която се занимава с ловене на автографи. Мина Петрова тръгна по следите на онези, които имат своята причина да колекционират снимки и автографи от знаменитости и да обикалят света с тях. Веселин Любенов е един от най-запалените ловци на автографи у нас. Това е част от неговия живот повече от 10 години. Аз и моята групичка сме се срещали с адски много хора. И винаги е било много трудно, защото винаги се чака. Например, певеца Стинг, от който имаме един единствен автограф. Чакахме го много време. Това бяха над 14 часа. Въобще не бяхме яли, не си носехме много пари, беше така по-студеничко, доколкото си спомням, но си заслужаваше поне за автограф. И какво ви носи този автограф? Какво е значението му за вас? По принцип не всеки човек или фен, който иска да се добере за автограф, поне от въпросния човек да се срещне лично с него, успява. Според